Ще стане. Почти бях там. Оп, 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 оп! So close, yet so far. О! Е толкова! Е толкова! Господаря на шити уилитата. Близко съм, дева! Много искам да ударя кантара, бе, човек. Много. Откакто се помня, съм си представил как ще карам супермото и ще мога го кантара, бе, човек. Често ти казвам, бе. Близко съм, усещам го, че съм близко. Съм още ни 10 санта, сигурно. Близко съм! О, но! Гринге! Аре, Росене, бе, още малко не се плачи. Много малко! Много малко! Аз ако се не науча кантара, няма как да стане това. Няма. Аз и кантарите стоят така. Почти. Оп! Този път го направих по-бавно, не ускорявах, което е хубаво, защото това искаш да е. Ела ми! Мамка му! Не трябваше да връщам газта да пада мотора. Що още не бях на кантара. Трябва да го изправя повече първоначално. Това трябва да направя. Оп! Ха! Това беше накосъм! Ще стане! Все още ускорявам. На втора съм точно под кантара. Ниския кантар, където. Тук тия с автобусите ма гледат сигурно от един месец през една седмица как се мъча кантара. Дали са ме запомнили? Сега да кажете, его, научи съм момчето. Не съм се научил. Още ден, ама съм почти там. Ако си дръпна тялото назад, може би ще стане по-лесно. Може би, не знам. Всъщност, ама... главата ми да не е толкова напред. Защото това прави кантара да е по-нагоре. По-назад, айде. Това дали се брои за кантар сега? Почти, защото все пак ускорявах, не го бях успал, ама... Много съм близко. За момент си помислих, че ще е спадна от мотора. 100% не съм бил на 12 часа да е спадна от мотора, ама така си помислих. Ау! Това става, когато не се отказваш, когато си постоянен, когато практикуваш,
когато се упражняваш, когато не бързаш да минаваш пред себе си. Ще станат нещата. Знам, че съм на кантара, знам, че не ги владея още, но го усещам, толкова съм близо. Последни няколко и закривам. Че нещо много взех да се обличам и това не е хубаво. Да си имаме уважението към практиката, към умората, към фокуса. И утре ден, деца вика, малко да ми олегнат уменията и ще станат нещата. Надявам се да ви е било интересно този път. Това ми е прогреса с уилетата след Уили Академията. Често казвам, тази Уили Академия направо свърши чудеса за мене. Препоръчваме с две ръце. Прогреса ми е така, в Skyrocket. Ако не бях ходил на Академията, сигурно още ще да ги правя такива. Сега съм почти на кантара. Не съм там все още, ама ще бъда. Един ден. Се надявам този ден да е много по-скоро, отколкото отдавна. И да, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, защото това е прогреса с моторите. Всички тия видеа ги правя, за да може да видите какво мога очаквате, като почнете да карате. Пишете ми долу коментари, какво още искате да видите. Имам още контент, който искам да изкарам, а ще видим как ще се развият нещата с сезона, защото личния ми живот в момента си изисква собственото време. И да, ще се видим. Чао!